от стила, който опитваме да налагаме. Пропуснахме отново доста ситуации за гол. Смятам, че доста положителни емоции в толкова ден и доста хора дойдоха за да наблюдават матча. Задължението на моят отбор и на всички футболисти по принцип е да се играе до 90-та минута. След 70-та минута смятам, че нашия отбор наруши малко организацията и стила на игра. Аз искам отбора да играе до последно, да радва хората. В крайна сметка футбол е игра, която трябва да носи радост и удоволствие на хората, които са на страна, но общо взето един много добър мач на нашия отбор, като завърших на тежка серия от 3 мача. В момента, в който така се върнах контузени, част от контузените ни централни защитници, смятам, че нещата изглеждаха доста по-добре в изнасянето на топката и в комбинативността. Жалост и двамата изпрока и Веско продължават да имат проблеми. Даже на полувремето искаха и двамата смяни, но Веско доигра матча въпреки проблемите, защото вече нямаме никакви опции.